Започват новините на телевизия Шумен. Добър вечер. Аз съм Людмила Борисова. В началото нека да видим водещите теми от деня на кратко. Венци и цветя за деня на победата и деня на Европа бяха поднесени в Шумен. Детската градина Светулка също отбеляза 9 май. Община Шумен купува почистваща техника и контейнери за отпадъци за близо 2 милиона лева. След 30 годишно прекъсване възобновиха щафетата под наслов за Шумен. В нея се включиха над 200 ученици. И подробностите. Днес отбелязваме Деня на Европа и 74-та годишнина от победата над хитлерофашизма. По традиция тържествения ритуал по поднасяне на венци и цветя се състоя пред паметника на загиналите във войните шуменци на площад Кристал. Деня на Европа като символ на обединението и 74-та годишнина от края на най-кръвопролитната война в съвременната история почетоха днес представители на държавната и на местната власт, делегации от побратимените на Шумен градове, военни, общественици и културни дейци. На тържествения ритуал на площад Кристал слово произнесе деканът на Шуменския военен факултет, полковник Дилян Димитров. 9 май е не само празник на победата в тази опустошителна война. Той е и ден за размисъл. Темата за Втората световна война продължава да бъде актуална, значима, поучителна и нужна като ориентир в днешните дни. 9 май е и ден на мъдростта. За едни той е бил и си остава ден на победата. За други на освобождението, за трети на капитулацията. Преди години този ден се чества различно. На изток на 9 май, на запад на 8 май. Днес трябва да търсим и да утвърждаваме това, което ни обединява в общата цел, а не онова, което ни разделя. В света има още много страдания, несправедливост, насилие и болка. Именно с тези врагове сме длъжни да се борим, а не с призраците на миналото. На празничния 9 май пред паметника на загиналите във войните шуменци бяха поднесени венци и цветя. Тържествено прозвучаха химна на Република България и химна на Обединена Европа. Денят на Европа, 9 май, отбелязаха тържествено и в детската градина Светулка в Шумен. Децата пяха и танцуваха и заедно със своите учители си пожелаха хората от Стария континент да са цветни и усмихнати. Празникът започна с химна на Европейския съюз, Ода на радостта. Децата развяха родния трибагреник и знамето на Обединена Европа. Заедно със своите учители изредиха имената на всички 28 страни, членки на съюза. Защо тези държави са направили този съюз? Защото да се помагат. Всички заедно пяха български народни песни и гониха зли сили с уникалния наш обичай Еремия. На празника не липсаха и поздравления от гостите. Да живеят в една просперираща, мирна, добра Европа с грижа за своите граждани. През годините сме правили много неща, свързани с европейските политики, с ценностите на Европейския съюз. Само преди месец тук разчистихме района, засадихме нови цветя по повод Деня на земята. Открили сме тук библиотека с книжки на европейски писатели и поети. Вече половин век Европейския съюз гарантира мир, стабилност и благоденствие, обясни на децата учителката им Русица Иванова. Кметът Любомир Христов прие днес делегация от Браила, водена от кмета на побратимения румънски град Виорел Мариан Драгомир. Шуменският кмет подари на гостите си икона на Богородица, осветена от владиката, и картина на художничката Павла Коларова. Повод за визитата е празника на Шумен 11 май. Любомир Христов посрещна и поздрави гостите от Румъния. Добре дошли в нашия град. Радваме се, че сте наши гости. Ще ма букър фарте мърка, ако имам окази да се наделим персонал. Имам възможността лично да се запознае с вас.
Шуменският кмет благодари за грижата към българските паметници на културата в Браила. Със средства на румънската държава там вече започна ремонт на българската църква. Подобно на Браила и в нашия град в разбирателство живеят представители на различни етноси. На тържествената сесия на 11 май ще присъстват Варненско-Преславският митрополит и мюфтията на града, посочи Христов. Виорел Мариан Драгомир разказа, че в Браила също живеят в хармония хора от 18 етноса. Той припомни, че и в Румъния предстоят избори до година. Сигурен съм обаче, че ще продължим да се виждаме и да работим заедно. Затова ви желая още повече проценти на есен на вашия местен вод, каза кметът на Браила. Заместник кметът Александро Джантяк Рикан, който бе гост на Шумен на 11 май 2017, сподели, че е силно впечатлен от промените в града ни за изминалите две години. Специализирана техника и контейнери за отпадъци на стойност над 1 милион 800 хиляди лева ще купи община Шумен. Администрацията получи разрешение да ползва средства от отчисленията за депониране на отпадъците. Целта е да се дооборудва общинското предприятие Чистота, за да поеме поетапно чистенето на южната част на Шумен, както и на селата от общината. Регионалното сдружение за управление на отпадъците даде съгласие 1 милион 150 хиляди лева да се разходват за оборудването на общинското предприятие Чистота с необходимата почистваща техника. За събиране на отпадъците от целия град, тук вече се ориентираме към район Юг, както и за специализирана техника за почистване на местата за обществено ползване. Това са така известните мотометачки и мотомиячка. Още 690 хиляди лева се отпускат за нови съдове за разделно събиране и контейнери за строителни отпадъци. В момента всичко това се извършва от външна фирма с цел, за да можем да контролираме събирането и да подобрим условията, предлагаме да закупим такива контейнери. Също така ще имаме и такъв автомобил и тази услуга да я поемеме ние. Общината планира да изгради площадки на местата, където са разположени контейнерите за строителни отпадъци. Служители на предприятието ще следят дали съдовете се използват по предназначение, тъй като в момента там се изхвърлят всевъзможни боклуци и превръщат площадките в сметища. Защото сега отиват и сипват на земята. И ние необходимо не е да пращаме фадрома, да чисти, а ние сме поставили контейнери, те искат да си върнат обратно чувалите и сипват на земята. И това ни коства доста средства. Днес сдружението одобри и отпускането на 200 000 лева без ДДС за закупуване на съдове за разделно събиране на отпадъци за нуждите на община Нови пазар. Зрелищна полицейска операция се проведе в Шумен. По подозрения за кражби са арестувани двама мъже. Шуменската полиция задържа двама криминално проявени мъже на 43 и 49 години при зрелищна полицейска операция в града. Предполага се, че те са извършителите на редица кражби от автомобили пред два големи магазина на булевард Симеон Велики в Шумен. Акцията по задържането на мъжете бе проведена вчера, след като униформените забелязали двама мъже с съмнително поведение в района на един от големите търговски обекти. При появата на полицаите единият бързо напуснал мястото, той е бил последван, установен и задържан в непосредствена близост до друг голям търговски обект. Другия мъж също е направил опит да избяга, но е бил спрян от криминалистите, съобщават от шуменската полиция. Двамата мъже са задържани за 24 часа. Същафета под наслов за Шумен започнаха честванията за празника на града. Състезанието се проведе за първи път след близо 30 години прекъсване. В него участваха над 200 ученици. В надпреварата се включиха 18 отбора от 5 до 11 клас. Стартът беше даден пред сградата на общината. Децата се състезаваха в 8 поста, като пробягаха дистанцията до площад България по южното платно на булевард Славянски. На събитието присъства заместник кметът по образование и култура Найден Косев. Решихме заедно с вас да организираме не просто символично, а ефективно една спортна проява, която може би е забравена в град Шумен. Днес направихме опит да възстановим тази традиция в полза и за благото и бъдещето на Шумен на младите хора. Първите места в надпреварата завоюваха отборите на средно училище Йоан Екзарх Български и природо-математическата гимназия Нанчо Попович. Събитието постави началото на честванията за празника на Шумен, а децата отправиха пожелания към всички млади хора. Да са живи и здрави и да тренират повече спортове, да се развиват. Да се забавляват и да
продължават да тренират. Да продължават с успехите си и само напред и нагоре. Участниците в спортната проява изразиха надежда щафетата да се организира всяка година. С официална церемония откриха ученическите игри по баскетбол за юноши. Състезанието е част от празничната програма, посветена за Деня на Шумен. В надпреварата участват 10-те най-добри отбора в България, а мачовете ще продължат до 12 май. Домакин в надпреварата е отбора на природо-математическата гимназия Нанчо Попович. Официалният старт беше даден от кмета на общината Любомир Христов. Шуменци обичат баскетбола. Шуменци обичат да гледат баскетбол. И тук ще направя една изненада към всички вас. Подариха ми топката от финала на мача на Звездите. Няма защо да стои при мен. Аз искам да я подаря на най-добрия от вас, който вие излъчите. Над преварата за първото място ще се борят и представители на Варна, Казанлък, Пловдив, Търговище, София, Ямбол, Видин, Плевен и Правец. По време на откриването кметът връчи медал за заслужили деятели на спорта на треньора Милчо Колев. Много съм щастлив да получа тази награда, това признание. Благодаря на кмета, благодаря на шуменската общественост и на всички, които ме признават за треньор толкова години в този град. Ученическото първенство по баскетбол за юноши се финансира от Министерството на образованието и науката, Министерството на младежта и спорта и Българската асоциация Спорт за учащи, както и с подкрепата на община Шумен. По повод Деня на Шумен, две от експозициите на регионалния музей са с вход свободен. На 10 и 11 май желаещите могат да разгледат къщата музей Добри Войников. Отворена ще бъде и временната изложба Градски бит края на 19-ти, 30-те години на 20-ти век в комплекса Авшарян. За Деня на града 11 май телевизия Шумен подготвя извънредна емисия новини. Всичко от празничната програма ще ви покажем в събота в 18 часа и 30 минути. Още теми в емисията. Отборът на второ основно училище доктор Петър Берон е областният първенец в оспорваното състезание защита при пожари, бедствия и извънредни ситуации. Само с една минута шуменските ученици победиха националния шампион средното училище Свети Свети Кирил и Методий в Смядово. Основните цели на надпреварата са проверка на нивото на уменията и навиците на учениците за действия при бедствия, аварии и катастрофи, както и работата в екип при кризисни ситуации. В състезанието участваха 6 отбора с 4 ученика от 6 и 7 клас. Не трябва. Състезателните дисциплини бяха защита при бедствия, при промишлени аварии, радиоактивно замърсяване, химическо замърсяване и биологични агенти или други извънредни ситуации и катастрофи, а състезателите бяха нахъсани за победа. Аз обичам повечето такива неща, обичам първа помощ, лекарска, обичам просто да се занимавам с такива неща и с това реших да участвам. Всеки трябва да знае как да се държи в дадена ситуация и да можем да помагаме. Тук се научават и някои неща, които след това и помагат в живота. Примерно, аз ще ви кажа един пример. Преди няколко години за пръв път разбрах, че кран за вода или за газ, нали, трябва, както вървят тръбите, трябва да бъде перпендикулярно. Състезанието се организира съвместно с Пожарната, община Шумен и Български младежки Червен кръст. Благотворителен спектакъл събра приятели на шуменската детска градина Конче Вихрогонче. Концерта под наслов «Музиката и спорта» в детската градина събра средства за обновяване на площадките за игра в градината. Концерт, обединяващ музиката и спорта. Инициатива, подкрепяща усилията на педагозите да възпитат у децата любов към хубавата музика и към физическата активност. Чрез спорта децата стават много по-отговорни, децата стават по-толерантни, екипната работа също е много полезна за тях.
и благодарност към родителите, които с готовност подали ръка в стремежа към реализирането на отдавнашна мечта – обновяването на площадките за игра и дворните съоръжения, които не са подменяни близо 40 години. Да направим по-щастливи игрите навън в детската градина. Планира се с събраните средства да се закупят нови детски съоръжения за игра, да се постави ударопоглъщаща настилка и да се освежат площадките. Шуменска фирма ще дари 10 маси и пейки, за да могат децата да работят и творят на открито. И в края на емисията едно съобщение. Община Шумен уведомява собствениците на пчелни семейства за предстоящо пръскане с растително защитни препарати. На 9 май ще се обработва ЖП гара Мътница, на 15 и 16 май ЖП гара Шумен. Третирането ще се проведе от заре слънце до 10 часа на следващия ден с хибрицид с карантинен срок 30 дни. За повече информация на телефон 0887 670 548. Това беше по-важното от днешния 9 май. Желаем ви хубава и спокойна вечер.